Уважаема госпожо Председател, господин Министър, уважаеми колеги! Аз ще се опитам да не задам същия въпрос, какъвто колегата зададе, а ще направя една интерпретация. Очевидно е закъснението, то е безспорно. Очевидно е и желанието обаче да от тук нататък да имаме някакви по-ясни репери и по-ясно действие. Очевидни са и още три неща. Планът не е прият, т.е. директивата не е транспонирана, извинявайте, но са налични както националния план климат-енергетика. Моля за тишина в залата. Който така неколкократно беше ревизиран от Европейската комисия по отношение на България, така и пакета за чиста енергия, така и всичко това, което Зеления пакт предвижда. Моят въпрос към вас е следния. Смятате ли, че заложените и предвидени от вас средства в плана за възстановяване и устойчивост са достатъчни и адекватни, съобразявайки се с всички тези обстоятелства, които казах, въпреки че не сме транспонирани директивата и въпреки че вероятно националният план климат и енергетика още ще работим по него? Благодаря. Госпожо председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Костадинов, аз не мога да кажа дали въпреки, че това не е свършено и въпреки, че другото не е свършено, дали ще се случи третото. Защото в това, което не е свършено, има много критерии, много фактори, които оказват влияние върху това, което вече сме приели като план или заложили за приемане като план. Така че, като нямаме крайен вариант на транспониране на директивата с всички ясни критерии и нови предложения, такава оценка не би могло да се направи адекватно, според мен. Благодаря.